Я? Ево, в момента снимаш. Давай. Снимаш вече, знаеш. Ай, ватнитко. Карай да го видим дядо ти. Красавец. Не са часка. Със сигурност е над 15, аз съм варил 15. Дай да го отидем, няма ли кантарчино? Ба давай, пускай докато да не бавим човека. И сомче да отидра моето. Чухова. Красавец. Гледай колко нещо ял, че го срал после. Ай, слабно, той едва дена стои. Кажи. Слизай да не се удари. Я поне цътни малко, цътена малко. Той имаме снимки. Слизай вътре. Малко цътя нищо. Ай, Васи, снимаш? Да. Айде, дядо, отивай се. Снимаш, Васи? Да. Такви слузи виждал ли си ги? Ако не си ги виждал, виж ги. Фашат ги рибите и ги пускат. Давай. Лекичко, леко го пуска, леко. Леко. Ой, тати, ой, тати. Айде, моето момче. Ай. Обадя се на дядо ти да дойде. Ай, може. Като искаш да го спреш, пак задържаш, но и... Ей, не успя.